Значи, ако всички генерации от детско-юношеска школа бият техните мачове и първият тим загуби, нищо не е добре. И обратно, ако всички от детско-юношеска школа губят и първият тим бият, всичко е наред. Така че най-накрая винаги е най-важното какво се случва в първия тим. В техния случай U14, U16 и U18 направена е такава система, че всички тези момчета, т.е. тези генерации играят срещу с по една година по-големите момчета. Факт е, ако 14 годишни момчета играят срещу 15 годишните, факт е, че най-вероятно ще е голяма физическа разлика между футболистите. Значи, за тях не е важно дали някой е вкарал гол или не е вкарал гол, както предполагам и разбрахте. Важно е, ако примерно някой техническия момент, ако се прави на правилния начин по време на матча и ако се повтаря, това е нещо, което те искат, и ако треньора дава правилни съвети и на правилния начин води самия матч, това са важни моменти. А дали резултата е 1-1, 2-1 или 3-1 и кой е вкарал гол, това абсолютно за тях не е важно. Sad ću reći samo jedan primjer kratko. Joško Gvardiol nije osvojio prvenstvo ni U17 ni U19, a igra sad u Manchester City. Да. Йошко Гвардиол, където ни U17, ни U19 не е спечелил титла в Хърватска, сега играе за Манчестър Сити. Значи, абсолютно не е важно дали, кой е спечелил титла в U19, U16 и така нататък. Никой не си споменава преди 2 години кой беше шампион на това първенство. Единственото важно е крайния продукт. Играч дали е готов за голема сцена. Примера на Гвардиол, където каза преди малко, и както и всички други, те имат техните проблеми. Проблема е една голяма яма между U19 и мъжки отбор. Нямат Б отбор, нямат U21 и така нататък. И получава се, че футболисти, като свършат с U19 стажа, или го пращат под наем в някой от клубове, или е готов за мъжки отбор. Или не се знае колко време му трябва да бъде готов. Дали е 6 месеца, година и половина или 5 години, дали Динамо е готов да го чака толкова време, и дали някой, който решава от върха на клуба, дали уважава мнението на директора, ако директор каже, че кой си футболист е готов или не е готов. Значи, както и всички, те имат техните проблеми.